Здравейте хора, как сте? Това е моят канал Лари и също днеска си има чисто нов човек, който е... Чисто новият ни човек, който посреща моето студио е... Благо! Благовест на 14 и да се каже Благовест Палапанов. Така може да го видите. Здравейте, аз съм Лаго, аз съм приятелят на Юли и ние си на каналото Лари и ние сме приятели от бебета и имаме 1000 и имаме много и сега сме при бабо и сега ще правим шоу. Да, както чухте новия ни възрастител. И това е къщата на папа ми. Нямам. Моята къща е по-различна къщата и виждане. И това е моето детство. И как е, хора? Абе, такъв толкова коментари, защо свърши това. Бай!